продължим. Кой от вас вече става, ще мога да бъдава Петър Хупчев. Господин Хупчев, честита победа, какво коментарите за мача? Аз видях един много мъжки, много здрав мач. За моя радост в рамките на ферплея и в рамките на правилата. Но един изключително мъжки двубой. За наша радост го спечелихме и радостта от такива победи още по-голяма. Благодарим, въпроси. Има ли възможност някои от контузните играчи да не мина за ЦСКА? Това е обичайния въпрос, вече няма. Обичайния, да, аз като ви видя и вече аз. Ако знаете на мен как ми се иска да ви кажа, да, всички са готови, даже аз съм обещал една много голяма индивидуална премия на доктора, ако дойде и ми каже, утре тренират всички и няма един контузен. За съжаление няма как да ви отговоря пак на този въпрос. Всичко е направено според докторите, така както трябва да бъде направено. Надявам се по най-бързия начин Амир Георги Костадинов следващите няколко мача, да, поне един-два мача да каже, аз не знам какво да кажа вече, да можем да разчитаме на тях, но за клуб като нашия, който не може да поддържа 20 или 25 равностойни футболисти, това е много важно. Много е важно всички да са здрави. Аз и така и така държа на абсолютно всички. Няма как да ви отговоря. Но господин Хупчев, да допълня този въпрос предишния, преди 2-3 пресконференции, казахте, че конкретно за Съюз, ще трябва да го види специалист. Вига ли го някакъв тесен специалист, лекар? Значи, повярвайте ми, възможно най-добрите имена или най-добрите в България сме го водили това момче. При всички сме го водили. Да. Видя го и то няколко пъти. Просто, може би, не знам, аз трябва да вземем доктора на пресконференцията. Да, може да бъде. Други въпроси, колеги? Ако няма, да бъде да ви обидна, че...